загадки, таинства. Пътните на ръката. Сатир вълшебника търсете и из дебрите си споменът обръща. За минали години дават вест. За да имаме достъп, значи да е музей. И отдесно е джамията, от лево. Аз прямо хотела откъде накъде? Има табелки. Джами ли пише на табелките? Ама на всяка точка трябва да събираме Нещо. Ние сме някъде тук, не? Тя ще е там. Тя ще е в джамията в момента. Тя ще ме чака там. А ви да не сте кинка случайно? Ето го слънчето. И търсиме кинка. Но сме толерантни, имаме бремени булки, нали, които ги изчакваме, нали. Поне си мислиме, че знаем къде отиваме, отиваме по алеята на здравето. Ало! Абе, вие грешите тук, бе! Абе, не, че криво казание и криво разбрахме, извинявай. Да, в дясно. Там ще покрай хотел има алея. Сотир вълшебника е там, нали? Има някакъв паметник, да. Дайте да дадем по 5 лева. Не дайте, че го пусне по-залица. Ние си намерихме първото послание. Наира, къде го провеждате в Белоград? И аз съм като вас. Северо-запад е нататък. Компасът не ми трябва, ама да видим за къде точно трябва да го фанем. Търсим последната точка. Че точката? Истината е, че Евгений пръв отидем на пражоленото парти. Търговския директор. Това получи.